Няколко храни, с които може да заместите лактозата, глутенът и бобовите храни, които не причиняват подуване на стомаха. Това, с което може да заменим лактозата, е просто вместо животинско мляко да приемаме ядково мляко. Било то кокосово, бадемово, лешниково, дори овесено мляко, дори ризово мляко. Дори още по-добра опция е, ако можем да си приготвим тези млека вкъщи, просто защото не знаем какви други неща съдържат, когато са произведени от производител. Ферментиралите зеленчуци са също много добра алтернатива, тъй като те имат бактерии, които спомагат храносмилането, вече са сготвени до една степен и не престояват толкова дълго в стомаха, което означава, че не причиняват подуване и дори биха помогнали с храносмилането. Храна номер 3. Безглутенови зърнени храни. Било то овесени ядки, които могат да се приготвят по милион различни начини. Ориз, оризов гриз, сладки картофи. Това са само няколко от храните, но дори да вземете 4 от тях, има безброй рецепти, с които може да разнообразявате безкрайно.